Здравейте, милички! Вие сте с мен, Анисарти, отново сте в Divine Message посланията за всеки ден. Хайде да видим днес е ден сряда е денят на комуникацията. Защо? Защото коя планета днес ръководи? Днес ръководи Меркурий, а именно планетата, която отговаря за словото, комуникацията и за изказванията ни. За това и цветът на Меркурий е синьо. Синьото отговаря и за Вишудха или нашата гърлена чакра, която пък отговаря от своя страна за гърлото, изразяване, пеене, всичко, което се случва с гласните ни струни. Меркурий отговаря именно за гърлото. Хайде, мили мои, сега да видим с картите на кармата. Синьото око, какво ще ни каже Меркурий за днес, какво иска да комуникира с нас. Комуникираме божествено, разбира се. Защо? Защото Бог е Слово и Словото бе в Бога. Красива комуникация. И хубава карта. Овладей гнева е днеска. Посланието на Меркурий. Овладей гнева. Гневът е, казва Меркурий, маскирана болка, която чака да бъде чута. Признайте, мили мои, какво наистина ви наранява. Така че това е много хубаво послание. Активирам в мен и във вас точно това овладяване на гнева и премахване по този начин и изцеляване на болката, която всъщност иска да бъде чута, защото гневът е, казахме, маска. Мили мои, нека признаваме пред себе си, пред света и, разбира се, най-вече и пред близките ни хора, какво ни гневи, какво ни тормози, защото висшите сили виждат всичко, мили мои, и от тях нищо не може да бъде скрито, активирано в името на Меркурий. Разговаряме с любов, а не с гняв, истина.